И здравейте, майнкрафтъри, ютубъри, клашери, всякакви. Аз съм Зак. Както виждате, страшно съм мръшнат. Честно казвам, много не играя играта. Както виждате, ардефенсовете са ми само на 3 левел, но скоро ще ги оправя на 6. Тук някой пише в клана, ако искате може да влезете в клана. Да знаете, скоро ще почна да снимам на Clash Royale, на Plants vs Zombies и на Clash of Clans, както сега правя, но това е само клип, който ще ви каже, че почвам да снимам, че излиза нов ютубър, защото това ми е първият клип. Нямам само една Тесла, това е много жалко. Наскоро станах Hospital. Аз искам да се направя Барбариан Кингър на 4, ама както виждате няма работници, защото бях толкова тъп да си пусна мините. Ама явно сериозно съм много тъп. Вижте колко много ударки имам, поне за мен е много. И не знам какво кажа.